парите, преместете се там, където ние си охраняваме по принцип. Ами искам да ви кажа, че те бяха сложили вчера, нали, една кола отпред, а между другото вчера беше Хелоуин. В Резиденша парка живеят сигурно 200 семейства, които имат поне по две деца. Там, където аз живея, някои от къщи имат по три деца. Вкъщи се изсипаха преоблечени като всякакви, примерно 100 деца по 5, по 10 на годници, които казаха или дай бомбони, или ще ти направя проблем. Питаха ли тая чичковци с черните дрехи какви са? Не, вижте, аз съм много доволен. Все пак ние сме в 21 век, има правила, ще ги спазваме. Имаме страхотна комуникация с имам силен екип, който ще се грижи за моята сигурност. Има пълно разбиране, живеем по един нормален начин. Някои от децата, като се просто те не са в къщи, има начин, има интелигентен начин, по който се гарантира сигурността. Част от децата, дори като се появиха, нали, на вратата и казаха, а ние не искаме бомбони, искаме автографи, искаме снимки. Бомбони, автографи. Между другото, в това място, където живеят американци, живеят всякакви хора, различно е. Има достатъчно сигурност в Резиденша парка, защото той е един комплекс, който е ограден. Няма да ви мръднат. Има допълнителна система. Вижте, ще се бориме при всички случаи. Моите деца...